Добре дошли! Днес ще разгледаме една тема, която вълнува абсолютно всеки пътешественик. Как да открием онези наистина незабравими преживявания, които хем са качествени, хем не струват цяло състояние. Хайде да видим как точно става тази магия. Това е вечният въпрос, нали? Всички сме били там, на ново, вълнуващо място, заобиколени от безброй възможности. Но с тях идва и рискът. Рискът да платим твърде много за нещо, което в крайна сметка не си струва. Сега ще разнишим стъпка по стъпка как да избегнем точно този капан. Всичко, абсолютно всичко започва от тук. Преди дори да отворим лаптопа или телефона, най-важната стъпка е да си изясним какво всъщност търсим. Звучи просто, но това е основата, която ще направи цялото търсене в пъти по-лесно и по-ефективно. И така, какво привлича най-силно? Дали е идеята за потабяне в историята на някой древен град, или пък тръпката от адреналина при планински преход, а може би е желанието да се опита всяко едно местно ястие. В момента, в който се определи темата, стотици, ако не и хиляди неподходящи оферти просто изчезват от радара. Следващия филтър е времето. Не всяка екскурсия, колкото и да е хубава, пасва на всеки график. Дали се търси нещо кратко и стегнато, с което да се запълни един следобед, или пък има готовност да се посвети цял ден на едно единствено, но пък епично изживяване. Този отговор очертава рамките на търсенето. И разбира се, стигаме до парите. Много хора мислят за бюджета като за ограничение, но всъщност е точно обратното. Той е супер полезен инструмент. Като се зададе ясен бюджет от самото начало, фокуса пада само върху реалистичните опции. Така се избягва и голямото разочарование от намирането на уж перфектната екскурзия, която обаче е напълно извън финансовите възможности. Добре, вече е горе-долу ясно какво се търси. Време е да видим какво казват другите. В днешно време разполагаме с една истинска съкровищница от споделен опит онлайн и би било огромна грешка да не се възползваме от нея. И така, къде да търсим? Сайтове като TripAdvisor са, разбира се, златна мина за информация. Но нека не подценяваме силата на личната препоръка от приятел. Тя често е най-ценна, защото идва с контекст, който онлайн ревютата просто не могат да дадат. А понякога дори едно бързо търсене в социалните мрежи може да разкрие страшно много за репутацията на дадена фирма. И тук е важно да се търсят не просто оценки с звездички, търсят се детайлите, отзиви, които говорят за това колко знаещ е бил гидът, каква е била организацията, какво е било цялостното усещане. Точно тези коментари разкриват истинската стойност на преживяването, която се крие далеч отвъд цената. Преминаваме към по-практичната част от уравнението. След като са набелязани няколко потенциални екскурзии с добри отзиви, е време да се потърси и най-добрата възможна цена. И тук има едно златно правило – никога, ама никога не се приема първата оферта. Процесът е доста лесен. Първо проверяват се няколко различни сайта. Цените за едно и също нещо могат да варират учудващо много. Второ, винаги се оглеждайте за промоции, сезонни намаления или оферти в последната минута. И трето, ако е възможно, пишете директно на няколко организатора и поискайте оферта. Резултатът може да бъде много приятна изненада. И ето го и съветът за напреднали, който страшно много хора пропускат, особено когато резервират на място. А то е изкуството на преговорите. Да, точно така. Първоначално обявената цена често има доста сериозно поле за коментар. Ключът тук е в подготовката. Като се знае каква е средната цена за подобна услуга наоколо, това дава огромен коз в ръцете. Разбира се, подходът трябва да е любезен, но уверен. Понякога дори може да се поиска премахването на някое екстра, като обяд или транспорт да речем, за да се постигне по-ниска цена. Това работи изненадващо често. И така стигаме до най-важният извод. В крайна сметка, не става въпрос просто да се намери най-евтиното, а да се открие най-добрата стойност за парите. Защото една наистина добра екскурзия е точно това – баланс между завладяваща програма и безупречно обслужване. Именно това превръща едно обикновено пътуване в незабравим спомен. Когато се следват тези стъпки, всеки пътешественик се превръща в един по-информиран и умен изследовател, такъв, който знае как да извлече максимума от своето време и от своя бюджет. И така, остава само един въпрос, който да вдъхнови всички бъдещи приключения. Къде ли ще отведе следващото добре планирано пътуване?